Начало. Добре бе, Вито, не може ли този дракон да го ударим някъде в слабо място и... В слабо място? Да, не знам, слабините е тук. 6 и 3. Сещаш се приказката, в която принцес спаси принцесата, като ритна дракона в топките? Не. Именно! Затова използва едната светкавица и го уби. Браво, Вито, браво. Ти си гений. Често го нарича така. Как? Гений? Не! Вито, 150 пъти ви казах, че искам да ми казвате Лорд Винсент. Добре, ти си. О, лейди Венис. Много моля, не ставайте. Аз ще отворя входната врата, госпожички. Павлови, нали? Защо? Имаме доставка за Павлови. Телевизор Филипс. Голям, платен. Вие ли сте Павлов? Да, същия. От тук аз го поемам. Момче, извинявай. Ето, вземи да си купиш нещо. Левче. Сега вече ще мога да се пенсионира. Супер! Тогава ще ми кажеш как се дава бакшиш с пенсия. Евгений, накъде така? Сега ще се обясняваме ли? Живееш в моя дом. Технически. Фактически. Лирически. Яд герой напуска стаята. Леле, това е Smart TV. Така ли? С Soundbite? Кога го поръча това? Не помня. Стар си, това ти го признавам. Най-после признание, благодаря. Но не чак толкова, че да не помниш. Да, ние възрастните много трудно не помним кога сме дали пари за нов телевизор, кога сме дали съгласието си някой да се ожени за моята прекрасна дъщеря. Чудесно. Евгений, какво е Smart TV? Smart TV е телевизор. Да. И както казва другаря Ленин е... Телевизор с функционалности на компютър. Браво, give me five. Така и Ленин не може да го каже. Преди да си отидеш в стаята, може ли още един въпрос да те задам? Питай. Защо пред доставчика се представи за Павлов? Така ли съм се представил? Нищо не разбираш от театър. Аз да не разбера. Повече на театър с майка ти никога. Добре, какво толкова е станало? Цялата зала разбра кой е убиеца преди да е станало убийството. Аматьори! Липса на всякакъв съспенс. Извинявай, скъпият ти татко се представи за Павлов и му отмъкна телевизора. Какво е направил? Трябва да го върнем, това не е морално. Ама, това е Smart TV. Отвъд морала. Не съм да стане. Това не е парламента, тук не гласуваме и не крадем. Голямо посрещане. За най-скъпия ни комшия по-малко ли очакваш? Моля ти се, бърз въпрос. Случайно да са ви доставили един телевизор по погрешка? Телевизор? Не. Филип, ти да си видял нещо такова? Телевизор, да. Но не и тук. Ари, чао! Здравей, слънчице, беше ли ти мъчно, че ме няма? Беше ми мъчно, че ще си дойдеш.
Ти имаше по-голям пищов да ме гръмнеш. Нищо, аз и малкото ти пищовче хареса. Ало? Копелета, знам, че моят телевизор е във вас. Митко? Не беше моя идея. Не ме интересува, ще си платиш. Митко, чакай, той Евгений ме накара. Слабак. Си с махмуза, че даже новата програма на телевизията. Алло? О, слава Богу, че се обади. Сам самичка съм в тази огромна къща. Ма как да готви бе, мам? Ма аз едва стоя на краката си, знаеш ли колко ми е кръвното? Едва се довлякох до телефона. Айде, майка Чайо, не искам да те занимавам. Мамка му. Привет. Най-накрая нещо хубаво пред очите ми. Мадам Филипова, не знам дали ви питах вече случайно да е попадала по погрешка тук една пратка. По погрешка? Снаха ми. А тя може би знае нещо. Камелия! Вие как сте? Перфектно, благодаря много. Още ли сте в радиото? Ками? О, Митко. Може ли така пред очите? Камелия, те питам съвсем бързо. Случайно тук да е попадал един телевизор по погрешка за мен? А тук? Да, за мен. За теб? За мен. За мен? За мен, Ками. Не. Ками. Митко, нищо не е попадало, но ако искаш мога да ти направя един хороскоп. Хороскоп? Който да разреши проблемите ти. О, еротичен хороскоп. Да. Всичко добро. Чао. Как се изключи със света? Филипе, ти ли си? Не. Що си в хола, бе? Не знаех, че имате компютър там. Временно го преместихме. Абе, това да не е телевизора ми, бе, Филипе. Аз в телевизора ли съм в момента, кажи? Митко, чакай, ще ти звъна след малко. Не се страхувайте, добри ми господине. Страхувам се, че ако те видят момичета така, ще остана без потомство. Ха-ха. Чакай, защо се облече като курсовата работа на някой железар? Всеки петък слагам бронята за тренировка по арп. Защо не го прекъсите на скрап? Смешно. Не. Добре, да кажи какво е това ларп? Ние слагаме броня и се дуелираме. Витан, каква е тази ризница и защо обиците ми са в нея? Не са. Не са. Страхувам се за него. Не се притеснявай, няма се наранят. Кои? Тези женчовци? Как да не се притеснявам? Струва ми се, че никога няма да порасне. Той на 14 и дава джобните си за колекционерски фигурки. Тихо, дуспа. Добре ли си? По-добре не съм бил. Това ирония ли е? Сарказъм. Това не го знам. Почти същото е споко. Окей. Това саркастично ли беше? Да, Лили. Много. А вие двамата какво правите? Плета шапка от захарна тръстика. Съжалявам, че попитах. А ти? Учи по история. Затова ли е този меч? Да учи с меч, това би било странно. Носи го случай на орки. Иначе учи за Втората световна. Интересно. Так му чета как Хитлер нахлува в Полша.
Вау! Ти да не си историк? Ето това ли е сарказъм? Това е идеята, която търсих. Инвазия в Полша? Трябва да има и по-лесен начин. Не. Ще направя билборди с исторически събития, пресъздадени от плюшени играчки. Представете си. Адолф Тиглер нахлува в плюш. Смело е. Това, което искаше да каже, че е пълна тъпотия. Мисли да се подмая, защото че ми трябват пари, но нейното е по-хубаво. Наистина е страшно тъпо. А татко, защо не смениш слогана от плюшен рай на плюшен райх? Ха. Стига си учил. Пускай матч. ПСВ играят. Какво играе? ПСВ. Футбол. Спорт. За мъже. Дай дистанционното да сменя канала. Чакай, че надам в един търк. Ще ти пусна сплитскрин. И това ли има? Д. Но това Д. Къде я знам? В сериалите така казват. Измислих го. А така, сосче малко само. Но, Вито, да няма черен не искам да пепер. оставам всичко да се беше. Благодаря. Няма стига. Моля те. Имам да ви казвам нещо. Колко вълнуващо. Цял ден мислех как да рекламирам магазина, но се отказах. Ще го продам. Поредната гениална идея, браво. С парите ще отворя онлайн магазин за плюшени играчки за футболни фенове. Абсурд. Не. Той е футболист. Има и няма да правиш. Не. Вижте какво. Има логика. Кажи какво. Вижте какво. Чуйте ме. Знам, че тази идея звучи малко странно, но всичко ново звучи така. И аз вярвам в идеята си. Не искам вие да вярвате в нея, а в мен. Единственият проблем е, че дори да продам магазина, ще трябват още средства, както и реклама, но ще намеря начин. Заедно ще намерим начин. Имам идея. Звездите ли ти я споделиха? Не, Вито, извънземните. Знаех си, че рано или късно ще ми повярваш. Сега очаквам да кажеш прав беше сине. По-скоро ти ще кажеш права беше мамо. Абе, това става само с сапунките. Както и да е, можеш ли да ми кажеш как да качвам клипове на този телевизор? Това е гениалната идея да качваш семейните проблеми в интернет. Не, надявам се да не стигнем до там. Всъщност, ще записвам еротични хороскопи и с тях ще рекламирам онлайн магазина на баща ти. Играчка и секс. Камелия, понякога си гениална. Не, няма да слушам. Увни, всички знаем, че сте води за връзване. Затова полицаите сред вас трябва да знаят къде остават белезниците. Лъвове, при вас нищо ново. Вие винаги сте царят на животните, попаднали в леглото ви. Скорпиони, бъдете внимателни. Отровата, която пускате, може да предизвика обилно изпотяване. Везни. Телци. Риби! Дейви, колко пъти трябва да повтарям, че мястото на зеленчуците е в хладилника? Но пък ако имате нужда от истинска играчка, можете да я потърсите в meksviat.bg. Какво ще кажете? Мамо, ти си пълна с изненади. По-скоро пълна. Na de nederlaag van 1,5 week geleden op de toekomst tegen Ajax. En die kans krijgt het tegen Jong NAC Breda. Dit is Albian Bouzaki na 23 minuten voetballen. Heerlijk doelpunt van de spits van Jong PSV. Geen kans voor doelman Degen van Nijnat van NAC. Te goed, te ver in de hoek. Бих искал да си поръчам играчки. Какви играчки? Знаеш какви играчки. Това някаква шега ли? Митко? Павлов, ти ли си?
Дядо, какво правиш? И защо си стриде очилата? Що съм? Да докарам инфаркт на дядо. Това ли ти е поредната кауза, а? Или другата... Да се съберем 10 000 на протест срещу използване на паста за зъби, бля. Абе, госпожичке, кога ще престанеш с твоите глупости? И колко е часа? А? Ти що не си в леглото? Няма ама. И вместо да протестираш за връщането с 1 час часовника назад, по-добре помисли как да помогнеш на баща си. На глупавия си баща. Ох, надяда. Приятели, заедно ходихме по протести. Подписвахме петиции. Днес говоря в качеството си на ангажиран гражданин, на който му писна да търпи монопола, задушаваш кръвоносната система на нашата родина, а именно малкият и среден бизнес. До кога ще позволяваме чуждоземци да се възползват от благата на България и от нейните оттрудени търговци и предприемачи? До кога ще позволяваме най-скъпото играчките да бъдат манипулирани от външни фактори? Нека заедно подкрепим малкия бизнес. Купувайте играчки от meksviat.bg. Абе, дядо, аз имам една идея. Идея? Това е новост. Ти си почнал да мислиш. Добре, да искаш да те остави баба ми на мира или не искаш? Аз знам как. Чакай. Какво ще искаш от мен? Нищо бе, дядо. Аз съм си смотан турист по сценарий. Няма лойка да ти искам нещо. Слушай сега. Дали някак трябва да помогнеш на баща ми? Затова, що не почнеш да даваш съвети в интернет и накрая... Накрая, колкото и съвети да давам, акъла на баща ти няма да дойде. Ясно ли ти е? Не бе, дядо. Виж сега. Ще записаме с камерата на телевизора как даваш съвети онлайн и накрая ще вмъкваш малка реклама за онлайн магазина на татко. Ще стане вайрал. Забрави. Обичам жените и сладко в очите, целувам ги аз. Добър ден. Вечер, бе, дядо, вечер. Пардон. Добър вечер. Не знае кой от вас е толкова глупав, че да гледа следващите неща, които ще кажа, но моят прекрасен внук Вито твърди, че вие сте много. Колкото повече, толкова по-зле. И така, днес отговарям на въпроса на Митак 7-7. Митак, не те познавам, не те знам кой си, какъв си, но ми се струваш голем кръг, моето момче. Ти сигурен ли си, че този телевизор наистина се го поръчал? Защото някой път стават обърквации. И второ, интима как е? Тенката част, джиджи-биджи, а? Защото аз, Митак, на твоите години 5 пари не давах за домашната техника. Ама бяха технически супер в ред, супер изправен. Искам да кажа, нали ме разбираш? А сега най-важното. Абе, сладур, така излез от къщи, разходи се, запознай се с някоя девочка. Момиченце искам да кажа, девойка. Като казах девойка, веднага направи и подарък. Сега малко е малумно, но жените си падат страхотно по тези неща. Подаръци. Вито, вдигай. Свали.
Мек свят. Най-плюшеният от всички плюшени светове. Гената тук, гената там. Питай и отговор, аз ще ти дам. Лейди Мармалюк? Бабо, ти си Лейди Мармалюк от империята на съчуващото ухо и незалязващите орки. Незалязващи. Това няма значение. Слушай сега. Лейди Мармалюк е една зла благородничка, която спасява империята от гибел със своите невероятни способности на лъжец и манипулатор. И какво общо имам аз с тази Лейди Мармалад, освен вроденото благородство? Как не разбираш, бе, бабо? Само с няколко телефонни обаждания можеш да спасиш империята, семейството от финансова гибел. Слушай сега. Да. Нуше! Здравей! Ни грам не си мръднала. Много ми е тежко положението, Маргаритке. Загубих най-добрия си приятел. Мутрите ще му заграбят плюшения бизнес. Представяш ли си? Винен кебаб. Нас каква участ ни изполетя. Да помогнеш? Че как би могла да му помогнеш? Да купиш играчки. Би, що пък да не купиш? Ками, тук ли си? Да. Какво гледаш? Това нашата сметка ли е? От Амбилайта. Не. Точно вас търся. Имам лоша новина. Павлов знае всичко. Какво знае? Кой знае? Ама ти откъде знаеш? Ами, седи си, значи, сутринта в Кенефа и... Не, моля те, не продължавай. Не е това. Значи, нали знаете тия тръбите в Кенеф? Така, седя си, значи, и чувам глас. Простатата ли ти се обади? Много смешно. Чувам гласа на Павлов, оплакваш се на майка си. Шал вика полиция за телевизора. Какво правим? Филипчо, имам план. Хайде. Кондор 12 търси кокомявка. Кокомявка, отговори. Край. Камелия, за тебе. Тук кокомявка. Теренът е чист. Край. Гледай го това Павлов. Какви работи има, пък е... Окей. Имаме телевизор да варим. Хайде. Хайде, дръж. Сега. Хайде, дай се. Стига. Поставката къде? Къде е поставката? Вкъщи е. Забравили сме. Чакай, вътре. Ето я. Ей, момченце! Хайде. Готово. Пускай. И какво става? Един телевизор не можеш да включиш. Нещо. Филипови? Човек от телевизора. Май имате проблем. Ага. Значи, единият край на кабел в телевизора, а другият в контакта. Браво, бе! Добре, че не помогна човека от цифрофикация.
Какво виждаш сега? Можеш ли да ми обясниш? Нищо не виждам. Като ще шпионираме, по-добре малко да се постараем. Това не беше ли Павлов? Нищо не виждам с този вестник. И аз нищо не виждам, нали съм със слънчеви очила? Ребята, мисията е изпълнена. Да, ама сега на какво ще гледаме телевизия? На телевизора, който съм поръчал вчера. Какво? Ти да не би да сънуваш? Не. След като всички ми помогнахте, нещата с магазина потръгнаха и реших, че може да си го позволиме. Хайде, вкъщи ще ви разправим. Давайте да ходим. Павлов. Павлов? Кой? Доставчика е. Мамка му. Този е пълен идиот. Сега се опитва да достави нашия телевизор на Павлов. Ако ние отворим вратата, значи си признаваме, че сме виновни. Но ако не му отворим и той се замени, утре ще пристигне в незнаен час и ще достави нашия телевизор на Павлов. Да. Спокойно. Аз ще уредя всичко. Павлови? Филипови Павлов. Не знам какви сте, ма този път 10 лева няма ви оправят. Хай! Майка ми работи горе на петролна бензиностанцията, един кашон да е оставила. се парите. Днес с татко ми се взели на бензиностанцията под найем, едни кашони да се оставили. Сериозно питам се, сестра ми нямаме дрехи. Кашоните трябва да са тук добре, има и хляб. И ще ме сочат, чекат, ето опорно. Сине, ти си ангел мой. Закачаме се. Бих искал да си поръчам играчки. Знаеш какви? Проблем ли имаш? Да не би по тънката част? Добре, няма да те питам. Чао на всички. Чао.